не беше вярно. Каза, ние имаме памет 15 години назад във времето. Не е така. Горе-долу нашата родова памет в момента, нашата родова памет в най-добрия случай стига на 95% от българите, в най-добрия случай стига до времето на освобождението. Моят род е такъв, но по обективни причини сега ще кажа защо. Така, аз ще дам историята на моят род. Аз се казвам, сина ми се казва Тодор Костадинов Костадинов. Аз се казвам Костадин Тодоров Костадинов. Баща ми се казва Тодор Костадинов Костадинов. Моя дядо се казва Костадин Тодоров Костадинов. Така се каже, Бог да го прости. Неговия баща Тодор Костадинов Костадинов и неговия баща, моя дядо, Костадин Тодоров Костадинов. Сега, за него знаем и защо нашия род фактически, аз мога да сляза най-много до 1870 година. 1870 година е роден. И знаем, че е роден тогава, защото така пише на неговия надгробен камък в нашото село Батово, където е погребан. 1878 година той живее в село Крушево, Странджа, което днес е изчезнало, защото турците 1913 година го заличават в турска Странджа, остава зад българо-турската граница в Турция. Когато 1878 година се подписва Берлинския договор и става ясно, че нашето село остава в Турция, турския башибузук се връща и започва клане. Целият род на моя прапрадядо е изклан. Моя прапрадядо заедно с оцелялата част от селото бяга в гората, крие се и в буквалния смисъл на думата 2 дена ни жив ни умрял. На втория ден го намират казаци, които са били в граничната територия там, защото той е бил много близко до границата. Даже има една много интересна странджанска народна песен, Крушевци книга писали, в която се разказва за това, защото те не може ли са да преживеят, че свободата остава на една ръка разстояние от тях и те сега да ти пишат писмо до царя. До руския цар. И му казват, царю господарю, ако мръднеш малко границата така, нали, под нашото село, не над нашето село, да, ще ти дадем жълтици, ще дадем, крави ще дадем, коне ще дадем, така. Те така пишат наистина писмо, много трогателно. Има и книга има и песен по този повод, нали, ти казах вече, Крушевци книга писали. След 2 дена го намират ни жив, ни умрял, той бил дете на 8 години, представяш си? 2 дена в гората, сам по това време той е видял смъртта на цялото семейство. Намират го, събират го заедно с оцелелите негови съселени в един малък бежански лагер. Там те се чудят какво да правят. Една част от тях решават, че ще бягат на север, няма да останат там. Тръгват към Бургас, не им харесва. Тогава Бургас е едно малко маларийно село. Предлагат им да се заселят, не им харесва. След това вървят нагоре, те са направили вече бежански караван с други като тях. Отиват до Влас, днешното градче Свети Влас. Там обаче им се сторило много гол, защото целият Балкан тогава е бил оголен. Те се занимавали жителите на селата там в района правили се дървени въглища. Всичко е било обезесено. Грам дърво няма. И са решили, че за по-сигурно, за да не, ако дойдат турците пак да не ги изколят за втори път, да минат Балкана. Минават Балкана, отиват се заселят чак на границата между Мизия и Добруджа в Батовската долина. Там се заселват на място на изселени черкези. Имало черкезски села, които българите изселват след 1978 година и се заселват на тяхно място. Съответно, как моя прадядо да разкаже историята, при случай, че бил на 8 години? Той почти нищо не помни. Ето, разказано е. Ама аз разказвам до 1870 година. Има някакви мъгляви спомени в нашия род. Много мъгляви спомени. Аз като бях малък, дядо много тормозех по този повод. Даже понеже бях малък, нали, и аз мислех, че мой дядо е кръстен на мен. Как дядо, че нали си кръстен на мен? Той каза, да, моето момче, на теб съм кръстен. Аз тогава го питах, дядо, разкажи ми за нашия. Той тогава ми беше разказал, че бил чувал от своя дядо, защото той също е кръстен на своя дядо. Но той е бил много малък, когато е починал. Те са в буквалния смисъл на думата, той е бил на 6 години, когато дядо му умира. И той казва така, имали сме някакъв войвода в нашия род, май се е казал Грозио войвода, нещо такова. И аз само това съм запомнил и това мога да ти кажа. И сега аз нищо не знам. Проверявал съм, търсил съм, нали, но това са вече легенди. Дали е така, дали не е било. Историята на нашия род де-факто почва с малкото странджанско момче, родено в село Кушево 1870 година, което се е казал Костадин Тодоров Костадинов. Не, че той няма баща му се е казал Тодор. Не са могли да пишат. Повече не знаем. Не, че не са могли да пишат. Те са начетени хора, повечето хора. Просто в един момент разбираш ли, ужасът е бил толкова. Казва колко много са били начетени хора и са може да пишат. Точно така. Но те нямат навик да опишат. Не е само това. Пак ти казвам, ние живеем в разглезено историческо време. Ние можем да си. Ето ти в момента се кахариш за запазването на твой огромен архив от няколко стотин, може би няколко хиляди филма дори. Не, няма, ти си отговорен човек и ще го запазиш. Виж, въпросът обаче опира до друго. Въпросът опира до това, че тогава времената са били други, хората са били други. Физическото оцеляване отнема от цялото им време. Те не са били загрижени. Оцелени манастирите, камъкът в манастира може да оцелее да зароват едни книги в някоя дупка. Ами заравили са ги, само че книгите изгниват. Между другото, има една търновска, то даже не е легенда, то е истински случай. 1839 година, когато правят ремонт на една търновска църква, търновския владика тогава, който е грък естествено, открива, всъщност църквата се казва Свети Петър и Павел. Тя се намира в подножието на Царевец и там за около, може би, 2 години, да кажем, даже по-малко от 2 години, е било седалището на българската патриаршия след падането на Търново под турска власт. Там при един ремонт откриват в една ниша зазидани много български книги. Да. Много български книги. Това е легендарната царска библиотека. Знаеш какво случва с тези книги? Можеш да познаеш 3 пъти. Какво прави гръцкият митрополит с тях? Изгари. Абсолютно. А българите там не е ли имало за да запазят историята? Виж, ти разсъждаваш от гледната точка на